Здравейте, приятели от YouTube, аз съм Милиони и за съжаление третия епизод не мога да го кача, защото бил много дълъг, така ми каза YouTube и явно третия епизод няма да го има, но супер, яйчице. Благодаря, Коки. Обаче ви видяхте какво съм построила, така че айде, но сега ми се падне кокошчица. И бум. Нищо. За жалост. И така. Нищо. В миналия епизод бяхме ходили в портала, си спомням. И аз енчантнах няколко неща така извън кадър. Това и това. Имах около 19 левел. Обаче сега не знам какво да правя. Искам това по-бързо да се оголемява, защото как ще да го стъпча. И писна да чакам. И тук и аз не знам какво. Ще отида догоре до старата къщичка. Трябва да му кажа обаче овцете, защо този уит не пораства? До вода какво иска? Го набия? Аре бе, какво става тук? Ето. Хоп, хоп, хоп. Хоп, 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 хоп. И сме го догоре. Странно защо ли се качих. Но! Карай, както и да е. Да гледам райончето. Оп. Ами да. Вау, напълно се съм как да сляза сега. А пък не ми се умира. Кажа ли ста, че нямам откъде да сляза? Така. Да хапна малко. Може това да ми възстанови живота. И така. Ще направя в петото клипче сега. Ще направя тук на импровизирана ферма за Кокобинс. Няма да е кой знае какво. И сега ще се засея Кокобинса. Хоп, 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 хоп. И после мога да си направя куки. Много обичам куки. Види в... И така, хоп, хоп. Това почти озря. Вау. И там виждам още и какаови зърна и ще ги взема. Те изглеждат, когато пораснат, много красиво, защото на мен ми изглеждат лично на мен като фенери. И нали, така много красиво е. Хоп. И едно и за отзад стана. Вижте, този и този направо почти са готови. Браво. Пак огладнях. Хоп. И това тук. И така. Хайде бе, не порасна ли? Че и аз нямам кокали да го големя. Тези елхички много ми харесват, обаче то може ли да се прави нещо от тях? Явно не. Да порасна, да си ги украся. Така. И така. Колко красивичко стои. Но и то се стъмнява. Може би сега ще излязат мобъй за това, че си лягам. И как бе? Не се ли стъмнява? Стъмнява се. Уоу! Как се вижда само каската ми? Гадос.
И сега да се надяваме, че няма никакви мубове, гадини, мръсни. Добре, не виждам. Ами, ето това. Уха, нашата фермичка вече са пораснали. Обаче житото не ще да расте. Така. И... Вау! То направо за другия епизод аз... Не ми трябва. Ще мога да... ги обера абсолютно целите. Омага. Помислих, че... тая дупка там, без да исках я направих, сега там кравите могат да се изхождат. И тук да посеме една лъжичка. И така. И мисля, че това ще бъде от петото клипче. Участвайте в шестото. И в шестото ще отида малко натам да поразгледам. И така. Това беше от мен. Хубаво. Айде.